Здравейте! Вторник е и ние се върнахме от разходка с Миро. Изчеткахме си космите. Беше голям космопад, някакъв невероятен космопад. Отдавна не бях го ресала. Навън вали. Значи сресване и след това душ. Тук по това време така ги наричат сунаги. Това е внезапен дъжд. Така че имаше подобно нещо. Като тръгнахме, защото ни под една стряха се решим с него, и като тръгнахме един дъжд, голям майтап. Вижда се, ние сме изкъпани в августовския дъжд. Така започва моя следващ влог. И ще бъде в продължение на няколко дена, така че бъдете с мене в тези вторник, сряда, четвъртък, предполагам и трите ще ги обединява в едно. Продължаваме! Вече е време за удоволствие. Всъщност и душа беше удоволствие. Изкъпах се и въобще не понечех да си суша косата, защото много ми е топло. Сега не мога да кажа, че вече е така горещо като преди, дори облачно времето, но заради това, че е влажно, е задушно. В този вид ще ме гледате сега. Аз както си мислех, че може би е време за едно кафе, за закуска, то всъщност е обяд и то късен обяд. Така че се стоплих лещата, който е гледал вчера лайфа, споменах, че и лещата я направих от каквото намерих в хладилника, тъй като нямаше морков, без морков, обаче пък е с чушки няколко, които уж не са лютиви, но малко налютяват, чесън, лук, леща и край, и чубрица. Чубрицата е много важно присъствие. Също ще се прибавя, тук като за салата, киселото зеле, скълцаното, което бях си направила, все още има от него и трябва да си направя пак. Защото от време на време, така като салата, е супер. Сега на лещата ще върви много добре. Дори малко ще си налея от саламурата вътре в самата супа, вместо оцет. Така. Стоплих е съвсем малко, просто да не е студена от хладилника, защото не искам да ям гореща супа в момента. Знам, че не е добре да се претоплят ястията, но пък не мога да готвя всеки ден. Заради това няколко пъти ям готвено на седмицата и предпочитам да ям салати, когато има такава възможност, дори през зимата. Така. Да ви разкажа ли какво значи разходка с Миро? Значи, тръгваш от къщи и започваш. Не дей сега да се доближаваш до клетката на това куче, защото до нас има клетка на едно куче. Вътре го държат просто. Golden Retriever, пак една женска, която винаги лае. Но Миро е много любопитен да отиде да надникне и тя да започне да лае и той да излае няколко пъти. Или пък въобще да не лае, но да създаде този проблем. И това е първото нещо. Не дей отива нататъка. Върви направо. После, не дей стъпва в тази локва. Обаче се минава през локвата. Не се отърквай в кулите. Не се отърквай в храстите, където има паяжини. Е, така. Дърпаме се и се разхождаме. Какво да се прави? Това е положението. Детето е упорито. Той, въпреки моите приказки, не че той ще ме разбере, като му говоря. Разбира се, че той не разбира думите. Сигурно интонацията е запомня до някъде, но помни кратко. Така, пък аз да си го кажа, дърпайки. И тези фитнес упражнения продължават през цялата разходка. Защото не знам как има някои кучета, които просто си вървят така след стопанина и си правят разходка. Миро просто постоянно някъде отива да се наврее, да стъпи където не трябва. Мировски неща. Сега ще си хапна. Ето вижте зелцето. Много свети и не може да се фокусира добре. Ще си хапна спокойно и тогава вече ще видим какво друго бих заснела по-нататък. Преди малко дойде Ели, ще хапнем заедно и по този повод съм приготвила едни вкусотии за салата. Ще бъде така разнообразна, заедно с авокадото, доматче, лук и така нататък. Направих картофки. Ето ги тук, картофките са готови и ето вижте моето приспособление за печене на пипер. И сега вкъщи мирише много-много хубаво. Малко към салатата, като се сложи и печен пипер, става много ароматна. Ето, вижте ги вече, те са се почти опекли.
Наричат ги ойкочо, т.е. те са по-хрупкави и не би трябвало да са лютиви. Тези като че ли мъничко при семето налютяват. Но съвсем леко е това. Това ще бъде нашата ранна вечеря. Това е вече края на моя вторник. Аз се прибрах късно, но въпреки късния час, защото бях се оставила един куп чини в мивката, след разходката с Миро ги измих. Не мога да заспя, ако в мивката има останали мръсни чини, просто навик някакъв. Така че това ще бъдат последните минути от първия ден във влога. Ще ви покажа как оставям мивката. И ще ви покажа какво правят останалите членове на тази наша малка компания, косматковците, кой къде е. И аз лягам в леглото и вече ще се видиме в сряда. Ето, всички чинии са измити. Тъй като пространството е малко са натрупани, но трябва да ги държа тук до сутринта, докато се отсидят от водата, така че тогава ще ги прибера. Да видим сега кой къде е. Въпреки че вече навън не е толкова топло, аз съм оставила тук в тази малка стаичка, така наречена всекидневна, климатика, защото просто е влажно и Миро явно ще спи под него. Поне е известно време. Той постоянно се мести и по някое време ще дойде при мене. Рупи, той е винаги неотменно там, където е и неговият събрат Миро, така че се е изопнал в специалната рупевска поза. Тип супермен. Едната лапа напред, другата под гъната. А, Миро дойде и той. Така че за сега Рупи се е проснал на този стол, но в крайна сметка всички идват после при мен по някоя време и се настаняваме на леглото, като в гнездо. Така, временно преместване. И да видим къде е господин Том. Той е най-независимия. И вече в приготвеното легло той ме очаква, малко с недоволна физиономия, защото свети в стаята. Примигва, той си е готов на възглавницата. Трябва да има ред, трябва да има йерархия преди всичко. И така, ние ви пожелаваме лека нощ и нашият вторник завършва. Добро утро, вече е сряда и ето това е моята закуска, което означава, че съм си свършила всички останали задължения. Вкъщи съм докарала до закуската. Реших да си хапна краставичка, половина авокадо и едно доматче. Лимон много обичам и винаги го слагам на масата. Малко печен слънчоглед. Без сол. Багетата, разбира се. Кафенцето. Установих, че без захар е идеално и се доближава още повече до вкуса на кафе просто. И малко от това масло, което е направено от кокосово масло, бадемово масло, морковен сок, еко масло. И заповядайте на моята трапеза за закуска и на приказка. Вече е 10:30 почти, което означава, че по това време вече качват резултатите от колко заразени има в предния ден. Чакайте да видим. Днеска не съм гледала, защото просто до сега бях заета с разходки, подготовки на закуски и така нататък. Има... Тук съм си направила специален шорткът към такава уебсайт, където като се кликне и се получава точната информация за дена. И ето, те са 2155 човека. Докато през събота неделя бяха излезли 1400, 1500, сега изведнъж 2155. Ами, какво да се прави? Какво да се прави? Живееме в тая действителност. Това е пък сайт, който ни дава информация за света колко и винаги поглеждаме в България какво е положението. Разбира се, минаваме погледа на всички останали страни. Виждам големите цифри, които просто така плашат окото понякога, вече свикнахме на това, но информативно поглеждам винаги и за България как е.
България са 1911. Както и да е. Това беше само информативно, аз не се откланям за тези теми, само това е част от моето ежедневие, заради това ви го показвам. Сутрин това правя, закусвайки, поглеждам и тези данни да знам, просто да знам вече. Защото преди това някак си действаше по друг начин, а сега човек свиква да живее и с опасностите. Ето ме в пълна готовност за потегляне с чадър на Оля затвори очички. Големия черен чадър, за да не ме вали дъжда. Вързвам си косата, за да не ми е духа вятър, защото не мога да понасям. Се мотаят пред лицето разни косми, въпреки че съм се постригала, пак се вързвам. Виждате ли, няма спасение от ситуацията. И до скоро! Съртоме на обичайната си позиция. Май Рупи ще поиска да си почива на леглото. О, как ли мирише дубито на Рупи? Довиждане, Миро! Да пазиш своите братя, да се отнасяш добре с тях и не се бийте, деца. Е, всички са в гнездото. Мога да ги оставя спокойно. Те ще си правят компания. Довиждане, до скоро, милички. Каня ви на една дъждовна разходка с мене и ето първата гледка, която ми се изпречва пред очите, са тези прекрасни цветенца. Така и така, със сигурност, когато се прибера вкъщи, ще седна на масата и ще се поприказвам с вас. Защо да не го направиме навън? Под звуците на дъжда. Вижте тук едно красиво цветенце. Чувате ли как капи дъжда по чадъра? Имам си голям чадър и заради това смело ще се разходя, тъй като изкушението да се разхождам в този квартал е много голямо. Тук винаги много ми харесват къщите наоколо, дворчетата и такова спокойствие някак си цари. А пък сега съчетано с дъжд, някак това още повече ми харесва. Ето е тази къщичка в български стил и цялата улица са подобни такива къщички, но сега с този храст, дали това е клематис, не знам, може да кажете. Едно време дядо ми също го отглеждаше в двора, но много е красиво. И така с тази къща в кафяво-оранжеви цветове много добре седи. Тишина и само може да чуваме природни звуци. Не знам дали чувате щурчета. И гледайте каква красота. Тук много са пораснали растенията, откакто не съм идвала да се разхождам. И сега пак нещо се поусили лекичко дъжда. А, това цвете ми е едно от любимите. Имаше го в градината на дядо ми и той ги наричаше пачета. Не знам как се наричат, но много ги харесвам, може би, защото ми напомнят за Силистра. И те също вече са започнали да поувяхват. Просто като мина по тази алея, преди да се прибера, и все едно, че съм имала психотерапия, и съм свалила от гърба си куп напрежение и стресове. Сега ще ви покажа какво има скрито в тревата. Виждате ли капчиците? Това е просто приказна красота. Чуват се някакви птици, а тези дървета насреща направо изглеждат като тропически лес. Доста гъсто са се разклонили дърветата, много листа са пуснали. Нещо се чуват далечни гърмежи, но и да завали силно, аз съм си с чадър. Няма никаква опасност. Все още настроението е не есенно, ами
късно лято, избояла растителност и влага. Много са се разклонили дърветата. Изглежда доста различно от времето, когато се разхождах тук през пролетта, защото също много ми беше любимо време да гледам разцъфващите цветове, появяващите се свежи зеленини по растенията и по дръвчетата, раждащия се живот. А сега е просто като триумф на живота. Тези влачещи растения са навсякъде и на улицата, където разхожда Миро, също има много. Ето, такива неща мога да наблюдавам с часове. Капките по листата. И звука на щурчетата. Някак се мирише на растения и на влажна пръст и на влажни камъни. Някой пише като че ли на стара машина или е някаква друга машинка, която така трака. Точно е стара пишеща машина. Тук има даже някаква музика. Ето вижте отново този красив храст. И някой се пише на машина. Майка ми имаше такава машина. И аз пишех на нея, а тя също си пишеше на нея. Интересно, не съм виждала в този стадий на растеж това дръвче. Явно това са му плодовете. Е, тук ще ми е трудно да минавам с чадъра. Вижте какъв ми е голям чадъра. Пробиваме път между храстите. То може би вече няма нужда и от чадъра, но все още не съм го затворила. Малко по капка. Да, здравей. Да, тук има един кучо, който си пази. Поздрави ме. А ето една паежина, която след като е напръскана от дъжда, някак си вече и се виждат очертанията. А навътре е тъмнина в храста. Винаги съм мислила, че дъжда като намокри крилата на пеперудките и те не могат да летят. А пък сега толкова усърдно летят тези еднодневки. Явно не им пречи. А, кой си е протегнал тук? Един цвят на тиква и листата на тиквата. Искам да ви покажа едно дръвче. Не знам тези плодчета какви са. Интересни са. Това дръвче е жожоба. Ето, сега ще ви приближа плодовете. Това е жожоба или в България го наричат хинап. Ето как изглежда. Тук се нарича течо. Аз много го обичам във всякакъв вариант. Дали ще бъде зелено, но малко по-озряло от това, което е в момента. Понякога правят чипс от сушена зряла жожоба. Също го харесвам и на чай. Друг кучо пази, върши си работата. Той е вътре. Той си е вкъщи, за разлика от другия, който беше навън. И ето, вече се излиза на улицата, където няма да има толкова растения. Трябва да отивам към автобуса и да навлизам в ежедневието. С това поетичността на дъждовния ден и на хубавата разходка в дъждовен ден ще приключи. Нека това да бъде последната гледка от нашата разходка в дъжда. Мисля, че си заслужава да бъде като последен акорд на това произведение на природата в момента, което е съчетано с музиката на дъжда. Прибрах се от магазина и преди да започна да готвя, искам да ви покажа какво съм купила и за какви цени. Защото явно това видео, което замислям да си направя едно пазаруване за две седмици и така да ви представя
едно предизвикателство, как и за каква сума 2 седмици мога да изкарам с продуктите, които съм взела. Може би няма да стане скоро, защото постоянно ми се налага ден за ден да купувам някои неща в по-малко количество. Заради това сега ще ви кажа тези цени, може би ще са ви интересни. На тези продукти, които виждате тук, и аз ще ви обясня точно какви са им цените. Ето, аз съм ги направила да бъдат в български цени, както имаше едно видео преди време по същия начин, с повече продукти, но малко по-различни. Както виждате, аз съм пазарувала за 32 650 лона, което е 46 лева и 38 стотинки. А сега ще ви кажа какво взех за тези пари. Взех си сол, която обикновено употребявам. Коунсугън, това е печена сол на 800 градуса Целзий, която аз харесвам и предпочитам, за да употребявам такава сол. Тя струваше 1600 лона за 300 грама, което е 2 лева и 27 стотинки в български пари. Взех си и захар. Както виждате, пише Юги Нун. Това е калсек солтан. Това означава, че е еко кафява захар от растика. 100% Юги Нун. И заради това е малко по-скъпичка. Аз си взех 400 грама, която беше 3950 лона, т.е. 5 лева и 60 стотинки. Защото аз не употребявам много захар, когато употребявам, искам да бъде качествена, както и солта. Взех си брашно, което в случая не е толкова полезно, както солта и захарта, както съм намерила. Просто това е брашно, от което би могло да се разточи баница. Могат да се направят нудли, мандо или пък да се направи суджеби. Ето така е написано тук. Тоест, то е може би с по-голяма разтегливост и наистина от него разточва много вкусни баници. То струва 1300 лона и 1 лев и 84 стотинки. Горе-долу се доближава на цената на българското брашно. Взех кисело мляко. Него си го поделяме винаги с Миро. Той в момента даже към гранулите му ще сложа от него, а пък като дойде Ели ще си направим и айран. То е много подобно на българското кисело мляко. 2980 струваше, което това количество, както виждате, не видях тук колко грама е, може би е някъде около 300 грама, и аз не знам колко, не намерих грамажа му, но това е 4 лева и 23 стотинки. Тъй като съм решила да направя мишмаш, ето вижте, издадах ви тайната, Ели много го обича и аз го харесвам, но тук няма сирене българско. Заради това мъничко за вкус ще сложа от това сирене Филаделфия, като най-близко до българския вкус сирене, което намерих в този магазин, нашия. То е 5800 лона, т.е. 8 лева и 23 стотинки за 200 грама сирене, защото е Филаделфия. Купих чесън. Тъй като моя започна да свършва, аз много дълго време го използвах този зрял чесън, който е в необелен вид, както ви го похвалих в един мой преден влог. Ето вижте каква е цената. 3980, т.е. 5 лева и 65 стотинки. Не знам какъв е грамажа. Обикновено тук продават нещата на бройка. Ето вижте това количество чесън, но мисля, че и в България хубавия чесън е скъп. Купих лук, защото бях привършила лука за готвене. Взех не голямо количество, за да не се разваля. Тези лукове, както ги виждате, като количество, тук отново няма нито грамаж, нито килограм написан. Това е за 2480 лона, т.е. 3 лева и 52 стотинки. Взех пипер, като ще употребява тук червените пиперки да направя мишмаша. Тези три пипера, те също ги продават на бройка, са за 3480, т.е. 4 лева и 94 стотинки. Обикновено този вид пипер е скъпичък, освен ако не се намери някое намаление, но в случая нямаше, но аз исках да взема. Доматите, ето вижте, така изглеждат, 6 домата, бяха на много добра цена, 2980 вона, т.е. за 4 лева и 23 стотинки. Взех и от тези пиперки, които аз постоянно пека, ето вижте, названието им наричат се Оимат Кочо, т.е. пиперка с вкус на краставица. Цената на една такава кутия беше 1250 лона. Това е една изгодна цена, мисля, че и предния път, когато ви ги показвах, цената им беше такава.
И в български пари това е 1 лев и 77 стотинки. Взех такива две кутии, защото често пека и понякога само една салата от така изпечени пиперки с оцет, зехтин и с малко копър сух, както имам, е идеална вечеря с малко багета или питка. И ето това, което искам да ви покажа, което взех. Това са турбички за буклук от хранителни продукти. Специални такива турбички, които в тях се слага хранителния буклук. Този комплект от турбички, 20 турбички, струват 1600 лона. Значи това са 2 лева и 27 стотинки. Ами това е. Ето, това са моите покупки днес. Аз сега ще се заловя да направя мишмаша, защото когато дойде Ели, да можем да хапнем и след това заедно с нея ще отидем на техният мюзикъл. Както знаете, тя ми е взела билет и аз днеска ще бъда на концерт. Ели дойде и ние вече ще си хапнем. И ето как се получи мишмаша. На корейска земя може и мишмаш да се направи. Здравейте, днес е петък. Снощи бях на мюзикъла, на който свири Ели, но реших днес да ви разкажа за него, защото се почувствах нощи изморена, пък ми се искаше малко по-така разположено, на кафенце и с по-подробни приказки да ви разкажа за него. Много ми хареса самият мюзикъл от много гледни точки. Хареса ми като съдържание. Хареса ми като изпълнение на певците и на музикантите, разбира се. Хареса ми като сценична организация, сцената заедно с декорите, които са. И въобще беше от много страни подготвен идеално и то е не случайно, защото дълго са правили кастинг за певци, които да участват в него, съответно режисьор, който да поеме режисурата, между другото режисьора, който е правил режисурата на това представление, през 18-та година на зимните олимпийски игри той е правил режисурата на представлението, което е било свързано с откриването на и закриването на Олимпиадата. И съдържанието, което е историческо фентъзи. Много интересно, нали? В Корея много се набляга на историята и се правят най-различни варианти на, както виждате вие, драми има много, ето в момента и мюзикъл, във форма на фентъзи. Въобще привлича се вниманието на хората, на младежта към историята на страната им, което е много хубаво нещо. Мисля, че в момента в България има такава вълна също, което е много хубаво, тъй като когато човек е запознат с историята на своята родина, когато знае корените, от които е тръгнала цялата нация, това играе много голяма роля в оформянето на самият народ въобще, на самата страна. И така, да ви кажа само с няколко думи това фентъзи съдържание. Интересно е. Всъщност става въпрос за някаква партитура, която е била създадена по времето на кралство Шила с идеята, че тази музика, когато се изпълнява, би могло да се обединят кралствата, а музиката съответно имала някаква много силна, много голяма сила в себе си, както създаваща, така и рушаща. И около тази история се развива цялата драма, целият мюзикъл. Няма да ви разказвам подробно съдържанието, но общо взето си е фентъзи, както се казва. Това е измислена история, но за силата на музиката ние не за пръв път виждаме мирусове около стенда на телефона и заради това ще потрепва понякога. Силата на музиката ни дори и в Библията се споменава за такива, за ерихонските тръби, ако знаете. Въобще, музиката на времето, тя се е изпълнявала от специални жрици, които в египетските храмове и въобще и в гръцките храмове са били удостоени със специална мисия да изпълняват музиката. Към музиката и въобще към музиката и към изкуството се е гледало с много страхопочитание, дори са обожествявали самата музика, давали се и такива много големи сили, са и приписвали.
което, разбира се, не е само плод на фантазии, наистина има и такива неща, но да не се впускам в тези подробности, че както съм многословна, тук ви ще станало огромно видео на тая тема. Та искам да кажа, тази тема за силата на музиката е засягана в най-различните истории, митове на различни народи, така че ето, че се появява в момента и в едно корейско историческо фентази, тази теория за силата, магическата сила на музиката, която ето виждате ли, даже би могла да обедини три кралства, която може да убива хора, която може да съживява хора и така нататък. Веднага може да се сетите за нашият Орфей. Така, сега ще кажа и няколко любопитни факта, просто около това как изглеждаше влизането в залата и как изглеждаше самата организация на залата и на разпоредителите в залата при такова положение на пандемия. Разбира се, се мери температурата, вече не се слага нито QR-код от телефона, нито си записваш телефонния номер, което се прави на някои места, но тук в случая беше звънване на определен телефонен номер. След това трябваше да не се седи много в фоаето, заради това аз избягвах от снимане, това не беше желателно да се прави. Вътре в самата зала е строго забранено в такива музикални театри, които са вече по-известни, по-реномирани, въобще не може да се снима вътре, постоянно снуват разпоредители, които гледат и само да те видят с телефона, че си го включил, веднага се приближават и много любезно ти казват да го изключиш или ако се снимал да изтриеш снимките. Самите разпоредители, разбира се, абсолютно всички са с маски, всички, публиката, разпоредителите, оркестрантите, певците само не бяха и разбира се духачите от оркестъра на духови инструменти, които свириха. И те бяха също разпоредителите в нейлонови ръкавици. А самите седалки, не знам дали вие ще забележите, първият кадър е всъщност от залата преди да започне самото представление, но тъй като се опасявах от разпоредителите, които ходеха насам натам, съвсем мъничко заснех. Беше много интересно, защото през стол, всъщност един стол може да седне човек, на съседният му стол сиди пластмасова фигура, нарисувана с личице и с маска. Значи те бяха купили толкова... Вижте колко неща се правят по времето на пандемията, освен маските и дезинфектантите. Толкова много пластмасови фигури, които в целият салон, който е с няколко балкона, и на всеки втори стол, през стол, имаше такъв пластмасов човек, нарисуван с лице, с различни лица. Имаше жени, млади, възрастни, имаше мъже, млади и възрастни, да е разнообразно. Съжалявам, че не можах да направя нито снимка, нито по-така дълго заснемане, да видите тази пъстрота от пластмасови хора и истински хора. После имаше една пауза мъничка от 10 минути, който излезе много бързо до туалетна. Друг път са по-дълги паузите, но сега явно кратка пауза. И след излизането от залата, просто веднага всички разпоредители с гумените ръкавички подкамваха всички хора веднага да излязат навън. Нямаше такива неща като снимки с артисти, като изчакване в фоаето, да се върнат всички музиканти и така нататък. Не. Това беше едно много приятно мое изживяване да отида на такова представление. Беше ми забавно, музиката беше хубава. Освен, че певците бяха добри и режисурата беше хубава, но много хубаво беше направена режисурата на сцената. Използваше се компютърна графика, използваха се лазерни лъчи. Беше направено така, че като светнеше светлината, се виждаше, че всъщност декори почти няма, но през цялото време ние бяхме потънали в най-различни картини, които ни представяха различни декори, благодарение на тази компютърна графика, на прожектирането на хубави филми, които, т.е. картини, които бяха зад сцената. И всичко това създаваше едно впечатление за безкрайно хубава режисура и сценична подготовка. С това завършвам моят влог, който беше от няколко дена този път. Надявам се да ви е било интересно и да ви кажа, че страшно много се радвам, че тази сутрин като се събудих и видях, че нашето ютубърско семейство е станало с 4000 члена. Благодаря ви много за това, че се прибавите към нашето голямо ютубърско семейство и ставаме все повече и повече. Благодаря ви за вашето време, което отделяте да гледате нашите видеа, да присъствате на нашите лайфове. Радваме се много и аз и Ели.
зрители, на вас, мили приятели. Ако ви е харесало видеото, повтарям отново, сложете палце нагоре, че това дава възможност повече хора да гледат нашите видеа. Абонирайте се за канала ни, ако не сте. Ще се радваме да ставаме още повече, да отиваме вече към 5000, нали? Винаги таван няма. Натиснете камбанката, за да получавате известия за всички наши видеа. И ви казвам до скоро. Довиждане! Аньон! До скоро, приятели!